Здравейте! Една от първите стъпки, които трябва да направите след като сте се регистрирали като инфлуенсър, е да създадете услуги и пакети. Влизаме в услуги и натискаме Създай услуги. Тук може да видите социалните мрежи, които бяхме избрали в онбординг частта. Ако случайно искате да добавите някоя нова, може да влезете в профил и да натиснете червеното плюсче и да си изберете платформата, която сте забравили да добавите. Тук селектираме TikTok, натискаме тип услуга и можем да видим различните типове услуги спрямо TikTok. Селектираме една от тях. Количеството може едно, може и три, зависи, може да направите нещо като мини пакет с 2-3 TikTok и да излиза по-ефтино от примерно просто едно TikTok видео. Т.е. може да направите едно TikTok видео за примерно 50 лева, 3 TikTok клипа за 70-100, няма значение, вие си прецените, т.е. някакъв тип отстъпка. След това описанието на услугата, както виждате, съдържа добър пример, прочетете го, но това, което мога да ви дам като съвет е да включите просто важна информация, например колко време ще бъде видим поста, ще съдържа ли линк в описанието към някакъв сайт или профил, ще бъде ли съвместна публикация, т.е. просто това, което ви съветваме, следвайте примера и го пренаправете така спрямо платформата. Мисля, че ще стане добре. Сега просто ще го попълним, за да минем. Поправките реално представлява просто когато предавате работата си, бранда има право да иска поправка. В случай, че нещо не му харесва или сте объркали, той ще може да натисне заявка за поправка и вие ще трябва да пренаправите това, което не му харесва. Тук силно препоръчвам да оставяте поне една поправка, обаче ако сте микроинфлуенсър, даже препоръчвам 3-4, но в случай, че решите, че не искате да давате поправки, може и просто да напишете 0, но препоръчвам силно поне една. Цената е напълно къстъм, т.е. вие може да си прецените напълно каква цена искате да сложите. Съвета ми тук е да анализирате с вашите параметри в профила колко реално може да взимате. Ако сложите космически цени, просто никой няма да ви пише и никой няма да ви поръчва, така че трябва да бъдете и конкурентно способни на пазара, но това не значи и да занижавате цените си на 0. Просто се постарайте да анализирате максимално справедливи цени. Това ще увеличи шанса за поръчките. За сега просто ще сложим рандом цена. И реално след като сте готови, създадете една услуга, влизате, продължавате с TikTok, довършвате си различни типове услуги. Колкото повече, толкова по-добре. След това влизате в другата социална мрежа и правите и нея. Схванахте как се прави горе-долу услуга. Сега пакетите. Реално идеята на пакетите трябва да имате поне 2 услуги, защото реално той може да ги комбинира. Може да комбинирате и 3 услуги, и 4 услуги. Идеята е такава, че повечето брандове поръчват поне примерно Instagram пост и TikTok пост, да речем. Или Instagram пост и Instagram story. И реално може да направите, бъдете креативни тук, създайте различни типове пакети. Примерно пакет Instagram и TikTok, точно това ще направим сега. Кръщавате го пакет Instagram видео плюс TikTok видео и описвате какво включва този пакет, като цената примерно може да бъде с отстъпка, калкулирате общата сума на всяка оферта по-отделно и примерно може да сложите 10%, 20% отстъпка, за да има интерес бранда да поръча повече от вас. Също така реално може да направите пакет Instagram пост и Instagram story. Тоест, бъдете максимално креативни и помислете какво бихте искали да предлагате, как да го предлагате, така че общо заето е това. След като създадете пакета, може да си го редактирате, също така и за услугите, може да ги редактирате, да ги изтриете. В следващия клип реално ще погледнем как да си сетъпните профила, снимки, портфолио и така нататък, но това беше за този клип основното. Пак повтарям, когато създадете една услуга, влезте отново и примерно направете и за TikTok за Story или TikTok видео 90 секунди или примерно TikTok видео 60 секунди, обаче 3. И примерно може да калкулирате цената за TikTok видео за 60 секунди е 60 лева, за 3 примерно ще е 160, т.е. ще има някаква отстъпка и реално така ще има по-голям интерес бранда да купи. Така че просто бъдете креативни. Това е най-необходимото, а вече в следващия клип ще ви покажа как да сетъпнете профила и да добавите портфолио.